На 19 юли се навършват 139 години от геноцида и опожаряването на Стара Загора от войските на Сюлейман Паша по време на руско-турската освободителна война от периода 1877-78 година. Трагедията се предхожда от няколко събития. На 10 юли 1877 година 9-ти Кавказски драгунски полк, предвождан от херцог Николай Максимилянович, влиза в Стара Загора и го освобождава. На 11 юли генерал Гурко и генерал Столетов са тържествено посрещнати в ликуващия град. Предният отряд на руската армия, състоящ се от 12 000 души, след които и 6 дружини български опълченци под командването на генерал Гурко, овладява важни позиции, които ограничават преминаването на турските войски от Южна България. На 12 юли генерал Гурко свиква заседание на българските първенци. Избрана е привременна управителна комисия с председател Петко Рачов Славейков, организатор на първата гражданска власт в града. На 17 юли херцог Максимилянович напуска Стара Загора и се отправя към Нова Загора, където е трябвало да се съберат всички части на Гурковския отряд. На 18 юли отрядът на херцог Максимилянович поема обратно пътя към Стара Загора, за да не нахлуят турците в незащитения град. В същото време 48 000 турски отряд, командван от Сюлейман Паша, се насочва към Стара Загора и на 19 юли предприема настъпление срещу града. След 6-часов бой войските от предния отряд се оттеглят към Шипченския проход. Част от опълченците и казаците се барикадират в града и съпротивата им продължава до вечерта на 20 юли. В боевете при Стара Загора самарското знаме, подарено от опълченците от жителите на град Самара, получава първото си бойно кръщение. С него в ръка геройски загива командирът на трета опълченска дружина, подполковник Павел Калитин. След тежките отбранителни боеве градът е превзет, опожарен и сринат до основи от турските войски. От 19 до 21 юли 1877 година продължава старозагорското клане от турската редовна армия на Сюлейман Паша. С участието на албански башибозук, черкези, командвани от Дай Ахмет, и черпански цигани. Актовете на садизъм са ужасяващи. Бременните жени са разпаряни и от коремите им са вадени неродени деца. Хора са нанизвани на шиши, печени като човешко чеверме. Българи са удирани живи, а кожите им са напълвани с слама и са окачвани по дърветата. Много са изгорени живи. В църквата Света Тройца са изклани 2500 души. Много тела на избитите остават прави, защото няма къде да падат труповете. Изклани са и укрилите се в храмовете Свети Димитър, Света Богородица и Свети Николай, които са обстрелвани с артилерия и запалени. Избити са между 14 500 и 16 000 българи. Още към 1200 умират от глад и преживените ужаси. Отвлечени са около 10 000 млади момчета, момичета и жени, малко от които се връщат след освобождението. Това е може би най-голямото документирано клане в българската история. Градът е напълно изпепелен и остава 5 месеца в ръцете на турците. Околните села имат същата съдба. На 14 юли 1877 година е изклано село Любенова махала, Новозагорско, от турската редовна войска с артилерия, башибозук и черкези, водени от Реуф Паша, командващ турския гарнизон в Нова Загора. Само в църквата са заклани 1013 българи, още толкова са убити извън нея. Общо жертвите са над 2000. Погребани са в двора на църквата. Селото е известно като Втори Батак. На 16 юли 1877 година е изклано населението и опожарено старозагорското село Дълбоки от черкези от турската армия на Сюлейман Паша. На 4 август 1877 година в Казанлък турците изколват 200 българи пред храма Свети пророк Илия. 139 години духовете на невинните жертви още бродят по правите улици на новоизградения град. Те не търсят отмъщение, а синовно преклонение, поклон и молитва. Поклон пред светлата им памет.